Офицерският стол вони на разсипано скъпо уиски и боклуци от изхвърлена храна. Мястото вече не беше казарма, а някаква упорочена банкетна зала. С мазно лице и жестока усмивка подполковник Георгиев стиснал остри ножици в ръка крещеше. С цяло гърло дръжте я здраво, мръсници. Сега лично ще ви покажа какво означава военна дисциплина в тази бригада. Гражданският инспектор майор Радева, облечена в хлабава военна униформа, беше превита на колене върху студените плочки с извити назад, ръце и крака държани от 4 едри офицери. Ръката й, която допреди малко бършеше лицето на плачещия редник, сега беше здраво, вързана. Полковник Георгиев грубо я сграбчи за косата и изръмжа зловещо, щом жена дръзна да влезе в това свещено място. Трябва да й обръснем главата режи. Студените остриета на ножиците се сключиха, прерязвайки тъканта на косата с ужасяващ звук, който прониза ушите. Сноп черна дълга коса проряза безсилно въздуха и се приземи в мазната недоядена паница с супа на масата. Офицерите се засмяха като животни на тази гледка. Десетки млади войници, строени до вратата, трепереха от страх и безсилие, спобелели от стискане и умруци, но те не успяха да видят в очите на Радева втренчени. В пода не напираха сълзи от унижение, а кървава, убийствена ярост, готова да унищожи всичко по пътя си. Преди да се потопим в основната история, искаме да ви помолим за секунда, натиснете бутона. Харесва ми се видео. Абонирайте, а след това изразете свободно впечатленията си в коментарите отдолу. Всяка ваша подкрепа е най-големия стимул за нас да продължим да създаваме следващите истории. И ако ни споделите откъде и какво правите докато слушате тази история, ще ни донесе още по-голяма радост. Времето се връща назад около 6 часа преди унизителното подстригване. Суровият морски вятър на Южното Черноморие разрошваше косата на жена, която току-що беше слязла на пристанището. Стар тренчко от дебели очила с рогова рамка и нелепа служебна чанта в ръка. На пръв поглед тя беше майор Радева, един безинтересен и безсилен административен граждански инспектор, изпратен от Министерството на отбраната, но зад очилата очите й святкаха остро като на акула дебнеща плячката си. Стъпките й спряха пред портала на база Огнен щит на 6-та бригада специални сили. Точно в този момент с силен рев на двигател огромен хладилен камион преминаваше през портала. Отстрани на карусерията му яркочервени букви гласяха ВИП вносно уиски и вино. Само за ВИП персонал. Погледите на младите войници на пост проследиха камиона, сякаш можеше да се чуе как преглъщат на сухо. Изпити лица, хлътнали бузи, изглеждаха твърде жалко за елитни войници, охраняващи предната линия на България. Радева се престори на невежа, приближи се до дежурния офицер и попита с наивен глас: "О, май, имате някакъв банкет в базата днес, ухаена печено месо до тук?" Дежурният офицер погледна служебната карта на Радева и сумтя и отговори надменно: "Стига сте мечтали, лелю, или по-скоро, госпожо инспектор, мислите ли, че това е храна за всеки? Това е за възстановяване на силите на командира на батальона и офицерите. Ако войниците ядат такива скъпи неща, ще ги хване стомах и няма да могат да защитават родината." В края на думите му прозираше явно презрение. Радева се престори, че си намества очилата, но стисна юмрук. Ногтите й се впиха в дланта, но тя кимна с кротка усмивка: "Ах, така ли, офицерите сигурно имат много тежка служба." Първото място, към което се отправи след като премина портала, беше сервизното депо, разположено зад войнишките спални помещения. Оттам не се чуваше шум от ремонтни дейности, а по-скоро тъпи удари и потиснати стенания. Бум тряс гледката, вътре в депото, примесена с мирис на масло и кръв, беше същински ад. 5 войници лежаха с глави опрени в студения циментов пот в танар, наказателна поза. Пот се стичаше като дъжд
от главите им мокрейки пода. Пред тях стоеше старшина механика, който тупаше с метална тръба под дланта си. Старшината подритна с върха на тръбата войнишкия бутуш на един от лежащите и се изсмя подигравателно: "Ей, редник Петров, имаше прах по огледалото на колата ми. Колата ми да не ти изглежда като някой кенеф. От устата на войника, чиято глава беше притисната към пода, се разнесе потиснат глас: "Не, сър, извинявам се." Очите на старшината се присвиха като на змия. Той внезапно удари с тръбата по един варел, предизвиквайки оглушителен трясък. Дзън телата на войниците се разтрепериха като есени листа от писъка на метала. Гласът ти е слаб, щом си ял, трябва да си вършиш работата. Днешните хлапета нямат никакъв дух. Радева наблюдаваше сцената отзад колоната на входа на депото. Погледът ти се спря върху треперещата ръка на редник Петров. Мускулите му крещяха от претоварване и конвулсивно се свиваха. Тя пое дълбоко въздух, умишлено стъпи силно и влезе вътре. "Извинете, тук съм като инспектор по жалбите от Министерството на отбраната." Старшината рязко обърна глава. Въпреки че би трябвало да е изненадан от появата на непозната жена, на лицето му се изписаха само раздразнение и презрение. "Какво има тук е забранено за външни лица, махай се в администрацията." Радева се сви леко от страх, но попита ясно: "Ох, колко е страшно." Но тези войници изглеждат много изтощени. Нали, по устав жестокото отношение е забранено. Старшината се засмя невярващо, приближи се към Радева. От мръсния му работен гъщеризон се носеше противна миризма на масло. "Слушай, жено, да не мислиш, че тук е детска градина. Това е тренировка. В случай на война врагът да не би да каже: горките починете си. Какво разбират такива като теб, които само си клатят до петата по бюрата с химикал в ръка?" Той грубо я блъсна по рамото. Тя безсилно се дръпна назад и се улюля. Разбира се, това беше игра, но силата в ръката на старшината беше изпълнена с убийствена враждебност. Старшината изкръщя към войниците с глави на пода: "Какво чакате, не си ли забивате главите? Тази леля да не мислите, че ще ви спаси. Днес няма да имате дори бульон за вечеря." Радева се престори, че пада до косна пода и наведе глава. През очилата й се видя погледът на войниците. Това не беше молба за помощ. "Моля ви, оставете ни на мира. Не искаме повече бой." Беше отчаяние и ужас. Тя се изправи и изтупа праха от дрехите си. Можеше да счупи врата на старшината на място, но още не беше време. Трябваше да хване по голямото зло главата на змията. "Добре, съжалявам за прекъсването." Докато се отдалечаваше безсилно зад гърба и отново се чуха тъпи удари и потиснатите писъци на войниците, Радева стисна устни толкова силно, че почти се разкървавиха. В обедната почивка в базата се разнесе странна какофония от миризми. От към офицерския стол се носеше примамлив аромат на масло и печено на скара говеждо месо, дразнещ стомаха. От друга страна пред войнишкия стол витаеше зловонна смес от вкиснало и плесенясало. Радева взе таблата си и застана на края на дългата опашка от войници. Пред нея стоеше един редник с детско лице и безжизнен вид. Пред разпределителния пункт очите на Радева се разшириха. В големия казан плискаше само някаква мътна течност. Неидентифицирана чорба, в която плуваха няколко глави от зеле и никаква друга съставка. Гарнитурата се състоеше от няколко парчета разкашкано кисело зеле и сухи прегоряли. Консерви. Готвачът с безизразно лице сипа от чорбата в таблата на Радева. Пльо с течност, по-скоро приличаща на кална вода, се разля в таблата. Радева седна в един ъгъл и вдигна лъжицата. В момента, в който гребна и опита, веждите й се сбръчкаха солено. Това не беше чорба. Беше на практика само солена вода, в която някой беше изсипал сол. На войниците, изтощени от тежки тренировки и работа по цял ден, им се даваше само тази буца. Сол и вкиснал ориз. Тогава чу разговор от съседната маса: "Ей, видя ли камиона с провизии вчера? Уау, уиски?" "Човек, уиски? Луди ли са? Ние ядем лайна, а те си правят уиски парти потихо, ако чуе полковник Георгиев."
ще ни избие всички. Редник Човеков, който подаде жалба миналия месец, още е в болницата. Сините вени изпъкнаха върху ръката на Радева, която стискаше лъжицата. Тя насила преглътна храната. Имаше чувството, че яде пясък. В този момент някой седна до нея. Беше редник Петров, когото видя на портала, а след това страдащ в депото. Лицето му беше в синини, а край устата му имаше засъхнала рана. Петров се огледа и прошепна с едва чут глас: „Госпожо инспектор“. Радева обърна глава и го погледна. Уплашените му очи като на уплашено сърне трепереха. „Моля ви, не правете нищо.“ Очите на Радева се разшириха. Това не беше молба за помощ. Какво говориш, Петров? Стисна здраво треперещата си табла. „Каквото и да направите тук, нищо няма да се промени. Ако просто си тръгнете, ние ще отнесем малко бой и това е. Но ако ги предизвикате, наистина ще ни убият. Моля ви, заклинам ви. Просто се престорете, че не сте видели нищо и си тръгнете.“ Гласът му беше изпълнен с дълбоко отчаяние. Душа наранена твърде много, за да очаква справедливост, Радева остави лъжицата. Нещо горещо се надигна в гърдите й. Това не беше просто гняв. Беше ужас и вина, че като командир на най-елитната специална част в България, тя не е успяла да защити своите хора. Тя нежно положи ръка върху слабата ръка на редник Петров. Петров вкусна ли е храната една сълза, се отрони от окото на Петров и падна върху солената Петро. „Чорба. Ям, защото съм гладен. Трябва да живея.“ В този момент вратата на стола се отвори с трясък и влезе огромна сянка. Стъпките на военните ботуши отекнаха силно по пода. Беше полковник Георгиев и неговите приближени с почервенели лица, очевидно току-що приключили пиршество. Държеше бутилка уиски в едната ръка и клечка за зъби в устата. Въздухът в стола моментално замръзна. Всички войници, които се хранеха, скочиха на крака и застанаха неподвижно. Георгиев се изправи в центъра на стола. Погледът му се спря върху Радева и редник Петров във ъгъла. Значи тук са се събрали миризливите плъхове. Георгиев се приближи, изпускайки кисела усмивка. Замириса на алкохол и месо. Той погледна таблата на Петров и изцъка с език: „Ей, редник Петров, как ти минава храната през гърлото? Какъв беше тоя бардак в сервизното депо порано?“ Петров се разтрепери като есенно листу и наведе глава и „Извинявам се, сър.“ Полковник Георгиев изсипа рязко остатъка от бутилката уиски върху таблата на Петров. Силният алкохол се смеси с храната и чорбата, излъчвайки отвратителна миризма. „Щом съжаляваш, яж го, за да дойдеш на себе си. Трябва малко алкохолна дезинфекция.“ Петров заплака и се опита да гребне от храната, смесена с уиски на сила. Тогава Радева се изправи. Столът й се премести назад с остър стържещ звук. „Спрете, полковник!“ Всички погледи в стола се насочиха към нея. Георгиев бавно обърна глава и я погледна. „Какво да не си същата леля, която ми се пречкаше на портала порано?“ Той се приближи до краня, лицето на Радева, и издиша, миришещ на алкохол дъх, муха от Министерството на отбраната, да дръзва, да проповядва в свещения стол на проповядва. „Специалните сили, да не ти е…“ Спалня тук Радева не отстъпи. Тя го погледна право в очите и каза студено: „Къде отиде бюджета за храна на войниците това? Уиски и вино в камиона не е ли купено с пари на Министерството на отбраната?“ Веждите на Георгиев се набръчкаха. Моментен смут и веднага след това избухна лудост, примесена с гняв. „Тази луда жена, съберете момчетата му.“ При виковете на Георгиев, следващите го офицери се струпаха около Радева. „Проверка, разследване, глупости, аз съм царят на този остров. Моята дума е закон и конституция.“ Той грабна нещо от колана на адютанта си. Беше блестяща, сребриста, остра шивашка ножица. „Как смее външен човек да влиза тук и да смущава реда? Сега ще ти набия военен дух до мозъка.“ На костите Георгиев щракна с ножицата и се приближи до Радева. „Хванете я за, вкарайте я в офицерския стол и оскобете косата, преди да съм я подстригал.“ Радева не оказа съпротива. Или по-скоро изглеждаше, че не оказва. 4 едри мъже пречупиха ръцете й.
Докато я влачеха, тя обърна глава и погледна редник Петров. Петров плачеше, покрил устата си. Почакай. Погледът на Радева стана ледено студен. Сега процедурата по потвърждаване приключи. Имаше повече от достатъчно доказателства, а гневът премина критичната точка. Докато я влачеха в ушите и отекваше силния шум на вълните, сякаш предвещаваше кървавата буря, която предстоеше. Разкошните врати на офицерския стол се отвориха и тя беше хвърлена в тази адска паст. И отново в настоящето. Над главата на Радева, коленичила на студения, подтанцуваше ножицата на Георгиев. Кряс тук-тук. Звукът от срязване на черна дълга коса разкъса изпълненото със страх мълчание в стола. Но полковник Георгиев не знаеше. Това, което той преряза, не беше просто коса. Това беше последният предпазен механизъм на разума, който Радева държеше. В момента, в който отрязаната коса докосна пода, дремещото чудовище отвори очи, преди по-малко от 10 минути, докато тялото й беше притиснато към студените плочки, а в ушите й ехтяха грубото дишане на полковник Георгиев и студеният метален звук на ножиците, сблъскващи се една в друга въздуха в стола. Сякаш беше спрял. В този миг, примесен с потиснатите стенания на войниците и зловещите подигравки на офицерите-зениците на Радева, се свиха до неестествена плашеща студенина. Между устните й се измъкна съвсем тихно ясен дъх. Тялото на Радева се задвижи като машина. Звукът от извиването на ръката на офицера, който я държеше в обратна посока, беше като пукане на сухо дърво. Без да успее да изпищи едрият офицер, който я държеше за дясната ръка, се свлече на пода. Радева светкавично беше обърнала хватката, счупвайки лакътя му. В същия момент тялото й подскочи като пружина. Двата й крака, освободени, се завъртяха като танц във въздуха. Тежка военна обувка улучи точно брадичката на майор, който се приближаваше отляво. Пльонк, стъп удар, тялото на майор полетя като хартиена кукла, блъскайки се в масата. Трака-трак, таблите и стъклените чаши се разбиха, създавайки оглушителен шум. Всичко се случи за секунди. След като двама от четиримата офицери бяха извадени от строя, останалите двама залитнаха с изписано на лицата им объркване. Но това колебание беше фатална грешка. Радева се сниши като животно и се вряза в тях. Юмрукът, който удари в слънчевия сплит, беше твърде бърз, за да бъде видян, а ръбът на дланта, насочен към слабите места, беше безмилостен. С едно късо останалите двама офицери се свлякоха на пода, задавяйки се. Само 3 секунди. Толкова време беше необходимо, за да бъдат повалени 4 обучени едри мъже. Столът сега беше изпълнен с ужас. Очите на войниците, които трепереха във ъгъла, се разшириха от невероятното. Жената, която допреди малко беше унижавана с подстригване, сега стоеше като божество на войната. Лицето на полковник Георгиев беше пребледняло. Ножицата в ръката му започна да трепери. Жената пред него вече не беше онзи слаб инспектор. Енергията, която струеше от нея, беше заплаха, която може да притежава само ветеран, преминал стотици линии на смъртта. Обхванат от инстинктивен страх, Георгиев отстъпи назад, посягайки към кобура на кръста. Тази луда жена. Това е бунт. Това е бунт. Чак звукът от изваждането на пистолет от кожения кобур прозвуча остро. Дулото беше насочено към челото на Радева. Но Радева не мигна. Вместо това, тя направи една стъпка напред. Звукът от решителните изстъпки, насочени към дулото, скова сърцето на Георгиев. Георгиев изкрещя с цяло гърло: "Не идвай, ще стрелям, наистина ще стрелям." Радева, вместо да отговори, посегна към пазвата си. В решаващия момент, когато пръстът на Георгиев натискаше спусъка ръката и се движеше като мълния, нещо полетя към лицето на Георгиев. Пляс звукът от шамара, проехтя като гръм. Главата на Георгиев се завъртя рязко и пистолетът в ръката му безсилно падна на пода. Танк, изстрелян по погрешка куршум, проби тавана, но никой не обърна внимание.
Всички погледи бяха приковани към предмета, държан от Радева. В ръката й имаше стар кожен портфейл. Тя го отвори и металната значка, вградена в него, заблестя ярко под светлината на лампата. 2 звезди. Това беше званието генерал-майор от военноморските сили на Република България. Въздуха в стола замръзна. Офицерите, които стенеха на пода, войниците, скупчени в ъгъла, и дори полковник Георгиев, стоящ като ударен, замълчаха, гледайки двете блестящи звезди. Радева прокара ръка през разрошената си коса и се приближи до лицето на Георгиев. Погледът й сега беше изпълнен с презрение, надхвърлящо гнева. Тя грубо го сграбчи за яката. Военната му куртка със званието полковник се изви с скърцащ звук. Устните на Радева бавно се отвориха. Гласът й беше тих, но тежката сила, която носеше, надделяваше над цялата зала. Униформата е дар от държавата. Всяка нейна дума се забиваше като нож в гърдите на Георгиев. Това е облекло, което имат право да носят само тези, които са готови да умрат, облечени в него на бойното поле. А ти ръката на Радева стисна посилно. Тя грубо откъсна пагоните на полковник от двете му рамене. Цък, звукът от разкъсаната материя прозвуча като писък. Стъпка с ботош върху падналите пагони на пода, тя изрече със студена ярост: ти си просто един богаташки бандит в униформа. Георгиев се свлече на земята, сякаш краката му бяха отрязани. Очите му се разфокусираха и трепереха. Отчаяно изражение, което прозря, че военната му кариера, целият му живот е приключил в този момент, тогава. Откъм входа на стола се чу гласът на един млад войник, който ридаеше: служа на България. Поздрав към командира на силите. Този вик беше сигнал. Десетки войници, сгушени в ъгъла, едновременно скочиха на крака. В очите им вече нямаше страх. Въпреки че плачеха, те отдадоха чест по-строго, отколкото когато и да било. Тряс, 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 звукът от десетки ръце, които се вдигаха в перфектен синхрон, изпълни стола. Звукът беше като гняв на войниците към техните опорочени командири и като барабанен бой в чест на истински им лидер. Радева бавно обърна глава и погледна войниците. Нейната подстригана коса се развяваше над раменете й. Въпреки разваления си вид, в този момент тя изглеждаше подостойна и красива от всеки друг командир на света. Тя се приближи до редник Стоянов, който стоеше замаян сред войниците. Стоянов с подути бузи и сълзи по лицето не можеше дори да си поеме дъх пред този върховен авторитет. Радева нежно изтупа остатъците от храна от рамото на Стоянов и каза с мек, но твърд глас: вдигни глава, войнико Нени. Си направил нищо лошо. Сълзите, които Стоянов беше задържал, се изляха. Това не бяха сълзи от огорчение, а сълзи на спасение, които усещаше за първи път в живота си. Но моментът на емоция беше кратък. Един от офицерите, лежащ на пода тайно, включи радиостанцията си и прошепна: център, тук е столът. Незабавно изпратете въоръжени войници. Радева се изсмя студено. Все още имаше глупаци, които не осъзнаваха ситуацията. Тя леко стъпи върху китката на офицера с радиостанцията и ритна чинията с вкиснатата чорба. Дзън с оглушителен трясък тя отвори уста: извикайте военна полиция, трябва да изчистим тези боклуци до последния. Веднага щом заповедта й беше издадена отвън, в стола нахлуха агенти в черни костюми, командоси от Кобра, които чакаха. С тяхната поява Георгиев и неговите приближени започнаха да бъдат влачени навън като животни. Пусни ме. Знаеш ли кой съм аз? Чичо ми е в Министерството на отбраната, Карини. Докато унизителните викове на Георгиев се отдалечаваха, виковете на войниците ставаха все по-силни. Беше моментът, когато мракът, който ги беше потискал, се разсея и слънцето на справедливостта изгря. Но Радева не се поддаде на еуфорията. Погледът й беше насочен към прозореца отвъд тъмното море. Инстинктивното й усещане я предупреждаваше. Вътрешният враг беше почистен,
но много по-голяма буря идваше отвъд това море. Тя небрежно завърза косата си и прошепна на командира на отряда Кобра: до нея отиваме в оперативния център. Враговете са надушили всичко. Студенината на плочките галеше бозата на Радева. В ушите й се чуваше грубото дишане на полковник Георгиев и студения метален звук от сблъсъка на ножиците. В мига, когато ръката стиснала косата й, усили натиска въздухът в стола, сякаш замръзна. Сред потиснатите стенания на войниците и зловещите подигравки на офицерите, зениците на Радева се свиха до неестествена плашеща студенина. Между устните й се измъкна съвсем тихно ясен дъх. Тялото на Радева се задвижи като машина. Звукът от извиването на ръката на офицера, който я държеше в обратна посока, беше като пукане на сухо дърво. Без да успее да изпищи, едрият офицер се свлече на пода. В същото време кракът на Радева се изви като стоманен къмшик и удари пищяла на полковник Георгиев. С тъп удар Георгиев загуби равновесие и се прекатури през масата. Скъпите бутилки уиски се разбиха и алкохола се разля по пода, изпълвайки въздуха с противна миризма. Косата й не беше срязана. Единственото, което падна на пода, бяха ножиците, които Георгиев държеше. Докато Радева се изправяше, изступвайки праха около нея, се възцари студено мълчание. Офицерите, които допреди малко и се подиграваха, лежаха на пода и стенеха от болка, но не смееха да вдигнат глава. Радева бавно се приближи до Георгиев. Звукът от военните и бутуши, стъпващи върху щупените стъкла, скърцаше. Звук, който предизвикваше ужас, сякаш се приближаваше палач. Георгиев, който се опитваше да се изправи, като се държеше за масата, я погледна с ужас. Радева каза тихо и студено: мислиш ли, че цената за унижението на честта на един войник е само няколко кичура коса? В момента, в който ръката й се протегна, за да сграбчи Георгиев за яката, подът се разтресе от дълбок тежък трус. Това не беше шум от стъпки или падащи предмети. Беше огромно геологическо ехо, сякаш целият остров крещеше. И секунда по-късно пронизителен вой разцепи небето и всички прозорци на стола се разбиха наведнъж. Огромният трясък удари тапанчетата. Ударната вълна премина през стола, разхвърляйки маси, столове и хората като хартиени фигури. Луксозният офицерски стол моментално беше покрит с остра миризма на барут и облак прах. Флуоресцентните лампи от тавана падаха изкрейки и от всякъде се чуваха писъци. Полковник Георгиев лежеше на пода, покрил уши треперещ. Цялото му предишно величие, с което тормозеше подчинените си, беше изчезнало. Той лежеше с напикани панталони, свит като животно. Радева инстинктивно се сниши и прецени ситуацията. Това не беше случайен изстрел, не беше и учение. Този звук, този трус и миризмата във въздуха, тя знаеше точно какво е. Това беше гаубичен огън. И то вражески обстрел, насочен точно към острова от много близко разстояние. През облака от прах, поглеждайки навън, се виждаше черен дим, издигащ се от различни части на плаца. Мирният черноморски бряг се превръщаше в огнено кълбо. Сирените започнаха да вият с закъснение, но дори техният звук беше заглушен от дъжда от снаряди. Ах, помощ, крака ми, от тъгъла се чуваше отчаян писък на млад войник. Войници ранени от шрапнели лежаха в кръв, но офицерите, които трябваше да командват, се криеха под масите покрили глави. Командната верига беше напълно парализирана. С командир като Георгиев изгубил всякаква преценка от страх, частта беше като змия без глава. Радева грабна радиостанцията. През пращането на статичното електричество се чуваха отчаяни гласове: тук е пост 3. Има концентриран вражески обстрел. Молим за подкрепление. Подкрепление, радарната зала е поразена. Радарната зала е поразена. Комуникациите са прекъснати. Морска патрулна лодка 30 дън. Много неидентифицирани плавателни съдове в морето, повтарям, приближават бързо от юг. Ситуацията стана ясна. Враговете знаеха. Те знаеха, че дисциплината в частта е разпадната. Знаеха, че командирът е некомпетентен и корумпиран. И знаеха, че в този момент
защитата е най-уязвима поради вътрешния хаос. Те се възползваха от този момент. Радева затаи дъх и се вгледа към морето. Отвъд жестокия дим и мастилената морска шир множество черни точки се насочваха към острова с бяла пяна по вълните, високоскоростни десантни катери и бързоходни лодки на врага. Звукът на двигателите им ставаше все по-силен, надминавайки шума на вълните. Сякаш акули подушили кръв се приближаваха. В стола цареше пълен хаос. Само другите войници помагаха на ранените, докато офицерите се тревожеха само за собствената си безопасност и кроеха планове да избягат през задната врата. Полковник Георгиев с треперещ глас мърмореше: някой да направи нещо, свържете се с Министерството на отбраната. Да изпратят хеликоптер, трябва да изляза първи. Неговия страхлив вик беше по-отвратителен от шума на снарядите, удряйки ушите на Радева. Радева погледна студено Георгиев. В очите й гневът беше изчезнал, заменен само от хладното пресмятане на бойното поле. Бум! Още един снаряд падна наблизо и сградата се разтресе силно. Парчета бетон се посипаха от тавана. Радева бавно, но решително запретна разкъсания ръкав на униформата си. Мускулите на ръката й ясно очертани се стегнаха от напрежение. Вече нямаше нужда да се крие или да играе роля. Ако адът е отворил вратите си, е необходим дявол, който да управлява този ад. И в момента на този остров само един човек можеше да изпълни тази роля. Тя грабна радиостанцията от пода и докосна окървавените си устни. Гласът й беше силен и ясен, достатъчно силен, за да пробие шума на бомбардировката. Всички войници, задръжте позициите си. Радева не погледна назад. Горящото море, рушащата се база и изплашените войници, за да овладее целият този хаос и да отреже главата на врага, сирената се беше събудила. Тя тръгна към плаца, върху който падаха снаряди. Зад гърба и над силуета й се виеше червения пламък като сянка. Враговете още не знаеха, че това, върху което са стъпили, не е гниеща плът, а опашката на спящ звяр.